Кирил, здравей! Здравейте! Направо записваме, да знаеш. Искам да те попитам, ти дойде с много сериозни болки, с много лекарства и медикаменти в рамото, ходил си на няколко специалиста, може би това е вече около месец, месец и половина. Да. Разкажи няколко думи и кажи какво направихме, хората трябва ли да ни се доверяват, трябват ли да направят крачки към себе си, на правилното място трябва ли да отидат, слушам те. Определено просто трябва да намерят човека, който да им помогне. Да. Не мога да... Кажи за себе си, какво беше положението отляво, болка, каква беше състрете? Болката в рамото беше наистина чудовищна, направо могъща. Така. Значи сега, след като минаха иглите и като се раздвижи, наистина просто е мека и така не е силна. Нали? Определено мога да се стисна и умрука, който не може въобще да стискам. Ясно. Аз те питах, като болката дойде с нея с 100% болка, сега с колко болка си отиваш? В рамото нямам болка. В рамото определено нямам болка. Само останалите тук съвсем малко, може би около 20%. Тук и даже го чувствам къде е местото, но нямам и определено ръката ми е силна. Добре. А какви ти бяха страданията? Какви ти бяха оплакванията? Защото хората така надали ще разберат. О, много болезнено. Много болезнено. Добре. Ами да ти благодаря тогава на тебе. Благодаря. Ясно. Да.